Ето ги първите къщи. Сега ще ви покажа. Не знам колко се вижда на камерата. Ето там долу е първата къща. Де факто тя не е първата, ами първата, през която можем да минем. Слизаме надолу. И ще си направим някъде местенце да хапнем. Ето първите останки. Да ви покажа. После ще разгледам всичко подробно. Само да си намерим едно местенце да седнем и да хапнем. Ето е къщата. По-точно къщите. Добре, че дойдохме декември месец да няма толкова трева. И все пак селото е обрасло от капини, малини и други. Ето, скъпи приятели, къщите. Що горе са запазени. Евентуално. Там вече природата си взела нейното. Ето тук отсам има един навес. Не знам дали се вижда на камерата. Отправим се към първата къща. Или по-точно плевния. Не мога да кажа точно какво е. Сега ще ви покажа. Тук има едно малко пътче отгоре. Тук някой си прави лагер. Някой си прави лагер тук. Отиваме да видим долу така наречената плевня или къща. Ще ме извинявайте, малко може да се случа с камерката. Така. Слизаме надолу. Вижте само природата. Вижте за каква красота става въпрос. Тук хората на времето са събирали дървата явно. Отсам. И продължаваме към къщите.
сме на втората къща. Ето е нея. Ето е къщата. Виж само колко е голяма. С малко ще видим и вътре в нея. Е, така страни има нещо като барачка. Само да успея да стигна и до нея. Било е някога барачка. И сега влизаме вътре. В мазата. Навътре е малко опасно, вече води текат, покрива пада. По-навътре няма да влизам. Хората са ограбили повечето неща. Имало е ток. Тук са гледали животните. Малко е тъмничко, не се вижда нищо. И тук излизаме отзади. От задна страна на къщата. Тук някой ще събира дървен материал. Има стъкла по земята. Покрива горе е паднал целият таван. Едно стъкло има на ръба, да не падне само. Ето тук. Някой си складира вече дървен материал. Тук сега, ето е горната къща, над тази. И има път надолу. Тук има остатъци от двара. Сега се качим отпреди в къщата. Вижте бухала, любов. Виждате ли бухала, скъпи приятели? Огромен. Вътре. Ето го. Надявам се да го виждате. Не знам как се приближава с тази камера. Много голям бухал.
или сова, или не знам какво е. Пишете в коментарите долу точно какво е. Сега ще го плашим малко най-вероятно. Излетя. Тук от сам къщата е почти паднала. И нека първо ще ви покажа отвънка къщата. Ето я. И сега ще влезем вътре. Не знам, защо тази камера взе да ме следи така. Да. Явно съм натиснал някой копче, ще сама завъртя камерата към мене. Къща номер 13. Тук не знам дали се вижда. Пише "Стой далеч". Това тук е било нещо като лятна кухня. Ето. Имало е комин. Вече го няма. Старите долапи. Пещ голяма. И тук беше кацнало бухалчето. Общо взето, тавана е пропаднал, както виждате сами. И продължаваме към самата къща. Къща номер 13. Ето е и нея. Първата стая в дясно. Ето един календар. Не знам дали ще го видите хубаво. 1962 година. Кабелите са оттръгнати. Тук има нещо като... Не знам аз какво е било точно. Тук няма нищо. Тук тавана е паднал. И то сериозно е паднал. Ето. Леглата си стоят. Завивки, чаршафи, матраци. Абсолютно всичко си седи. Продължавам в следващата стая. Тук също всичко се седи. Даже килимица на земята. Там обаче под леглото има една много голяма дупка. Естествено някой пуши от цигари си фалил фасовете тук. Тази дупка се е образувала от теч на покрива. Ето. Ето къде е текло. И дупката и се задолу, където минахме преди малко. Общо взето, като пресече покрива и край. Тук имаме нещо като килерче. Всъщност тук има нещо шава.
Някакви странни звуци издава. Може би е бухала. Или мишка. И тук имаме едно келерче. Празно навсякъде. Следващата стая. Скоро ще науча да обръщам камерата. Следващата стая има опещ. И всичко естествено е съборено. Ето клипчетата, които ги има в интернет, с чиниите, чашите, масите, вече всичко е заминало. Ето тук на времето са седели чиниите. Ето ги чинийките. Чашите. Но за съжаление вече няма нищо. Има някой друг вестник. Ако можем да видим датата. Четвъртък. 99. Леглата седят. Но естествено вече всичко е изтърбушено. Природата си взема всичко лека по лека. Имаме още една стая. Тук има камъни вече всичко, където е изпадало. Даже има и дупка надолу. Така че като ходите по такива места, много внимавайте. Ето е следващата доста добре запазена стая. Малко по-да вибрира. Дюшеците седят. Общо взето природата си взела почти всичко. Да. Ето тук има още един вестник. 1975. Ето да ви покажа. Така че нещо мога да се оправи с камера. Ето. Така, скъпи приятели, сега ще направим един експеримент. Тук нося едни джиджавки. EMF-а, така добре познатия. Ще го включим и ще направим един бърз сеанс. Слагаме го ето тук. Предполагам, че се вижда от камерата. Сега ще извадим и рекордер.
Този рекордер ще го оставим тук да записва, докато ние обикаляме другите къщи. После ще се върнем и ще проверим какво е записал. За сега го оставям тук. И една обикновена термокамерка, с която ще проверяваме тук-там поглед дали има нещо. Това са нещата, които сме приготвили. И започваме да разглеждаме другите къщи. Така, поставихме рекордера да записва в долната къща. Вътре. И продължаваме към следващата къща. EMF-а сме пуснали. Термокамерката сме взели. И ето е и следващата къща. Тук някога има врата. Де факто входът е отгоре. Това е мазата. Тук има детски обувчици. Тук има нещо изкопано в земята като шахта. Вътре в земята. Явно някой скривалище нещо. Нещо са събирали хората на времето. Всичко е почупено. Абсолютно всичко е почупено. Температурни аномалии няма. Тук става малко тъмничко. Трудно ще се види. Тук хората са си гледали животните. Естествено много разпалки има. Много трябва да внимавате на такива места, като се движите. Като стъпвате. Да не пропаднете някъде. Така. Също така за гвозди и за стъкла. Тук, скъпи приятели, вземе отзади. Виж само къща колко е висока. Да ви покажа. Вижте нагоре. И отсреща има още една много голяма къща. После ще ви покажа и нея. Тук сме отзади. Ето е другата къща, където бяхме преди малко. Има много капини, малини и това е външната тоалетна. Да внимавам къде стъпвам да падна във външната тоалетна. Ето я. Тук има огромен двар, зид. Тук има нещо построено. Виж само зади за какво става въпрос. И тук надолу има. Само ще ви покажа големите дварища. Виж само за какво става въпрос. Надявам се да се вижда на камерата, после като преработвам видеото.
После като преработвах ще видя горе-долу какво се е виждал. Сега излязохме от задна страна на мазата и сега ще се качим горе. Доколкото е възможно да се качим горе, нали? Ето показвам ви. Стълбите нагоре. И жълтата къща отвътре. Там също ще сложим рекордера след малко. Така, първо ще ви покажа горния вход на къщата. Къщата преди няколко години е била много висока. Но ето какво се случва. Всичко е на земята. Тук даже е много опасно, затова няма да идвам навътре. Целият покрив е паднал. Ето тук отсам е опасно отгоре да ни падне всичко. Затова няма да се приближавам много. Хората си имали пейки, масички, даже са имали и чешма. Ето е чешмата, която най-вероятно дъждовете в момента има вода в нея. Ето го главният вход. Сега ще ви покажа отгоре. Ако може нещо да се види, нали? Ето ги стъпалата, където са били. Тук има нещо под стъпалата. Чакайте само да видим. Някакви ниши има отдолу под стъпалата. А ето е къщата отгоре, където целият втори етаж се е срутил. Виждате ли, скъпи приятели, ето плочата паднала. Вратите стоят, кабели са ги махнали и горе целият таван. Така, сега отиваме да разгледаме вътре къщата. След което така, ето е къщата отсам. След като ви покажа тази къща отвътре, се наложи, предполагам, малко да заредя камерката. Ето е коридора. Ето тук отдясно стаята, където се е съборила, което не беше така. Поне от клипчетата не беше така. Кабелите ги няма. Ето ги стъпалата към тавана. Тук ще сложим по-късно рекордера. Така, тук навътре вече не може да се влиза. Целият таван е паднал. И е супер опасно. Супер опасно е. Тук е розова стая, предполагам детска. Ето пак детски обувки. Вижте. Вижте детска обувчица. И вестник. От коя година е? Нямам сна идея. Не пише. Ето една детска стая. Била някога. Естествено, тече от покрива. Вижте за какво става въпрос, але общо взето всичко се заминава.
поредната стая. Вижте, леглата седят. Шкафове. Някой си оставя батерийката. Мивка имало тук някога. Тук след малко ще поставим рекордера. Мъча се обръщам камерата. Уча се. Така. Излизаме от тази къща. Отиваме да оставим, да вземем рекордера отдолу, от долната къща. Да го поставим тук и след малко очаквайте включване към следващата къща. Така, вече сме пред следващата къща. Ето и ние. Да видим какво ни очаква и там. Разбира се, започнем с мазата. Отгоре падат стъкла. Тук пада тавана. И общо взето тук няма да влизаме. Понеже е опасно. Тук има дупка към мазата. Отново. И самата къща. Каквото остана от нея. Отново детски обувки. Покрива се вижда. Тук няма почти нищо останало. Легла. Тук насам няма да стъпваме, защото ето природата си взела всичко. Масата. Мазата. Леглото. Тук има разни надписи. И половината къща. Най-вероятно това са последните снимки от тази къща. Ето покрива. Стената.
До тук стъпваме прозореца и гардероба ще остане вечно там. Хубава надпис има. Да погледнем отзади какво има на къщата. Имало и някакви постройки. Вижте, приятели. Водичката. Двара. И това тук трябва да е. Сега ще го видим. Това трябва да е било навес към къщата. Или нещо подобно. Ето тук долу също има. Тук има нещо. Тук има нещо като шахта. Вижте. Не знам дали се вижда добре на камерата. Ще се помъча да по някакъв начин да стигна до тази постройка, така наречена. Така. Почти успях. Сега ще пробвам да ви снимам. Виждате ли за какво става въпрос? Вижте на какво попаднахме. На отсрещния баир на селото. Това е буквално в нищото. Се помисля по някакъв начин да стигна до там. Буквално в нищото. Вижте за какво става въпрос. Огромен зид. Е, там горе са прозорци на къщата. Ще пробвам. Сега ще пробваме да се качим горе в къщата. Отиваме с останките от къщата. Ето зида. Ще ви снимам напреди да ви показвам. Оказва се, че са няколко къщи. Ще пробваме от някъде да влезем.
той да се промушим, да влезем силно казвам, защото то няма нищо останало. Погледнете по големи дварища. Нагоре къщите продължават. Ето е тази. Вижте, не знам дали се види. Не се вижда. Прозорчетата вътре. Има много нападали дървета. И не знам как ще стигна до там. След малко чакайте включване да пробвам да вляза. Успяхме да прескочим. И само да обърна камерата. Вижте за какво става въпрос. Тук е било някакво помещение. Не знам точно какво е било. Но е буквално в нищо. Тук продължават. Прозорци, врати. Насякъде здравец. Огромни дварища. И там продължават. Вижте за какво става въпрос. Тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6 къщи. Тук мисля, че е последната. Или къщи, или някакви навеси за животни. Виждате ли там отсреща на байра има още една голяма къща? Много голяма. Ще стигнем до нея. Вижте тук. Само да намеря място, откъде да мина. Всичко е заставено. И най-интересното, вижте какво има е тук. Като долап. Това е пещ. Иска приятелко да намерим тук. Може би животни са крият тук. Най-вероятно вече. За мен това е някаква пещ. Пишете в коментарите какво може да е това нещо. И нагоре мисля, че вече няма. Мисля, че това е последният зид, двар, част от къща или нещо от сорта. Ето го зад мене.
тук надолу почва дерето. Ето. Така, сега слизаме лека по лека надолу към чешмичката. И след малко очаквайте включване от тези големите къщи от среща. Само да ви ги покажа. Виждате ли? Очаквайте след малко включване. Ето още една къща в нищото. По-точно останките от къщата. На ръба на дерето. В гората. Следващите останки от къщи. Тази къща вече е приключила. Ако мога да я снимам по-близко само. Въпрос на време да падне. Само останки. Тук някой бе имал къща. Врата. И останки. Да. Ето какво е останало. От къщите. На село Бомалче. Даже вътре се вижда една мивка.